опит е долу. 20 за 5 лечки ми. Русинското варене си. Русинското варене, лечки. Бате, ти къде беше ли? Русинско варене. Чув те ти, Юлкаче ме ли уби бокса? Але! за всички пераси тук на купона. Да убием коня. Ще вземе, още две ще вземе. И куклабарни. Снакс има пуканки, снакс на бекон и снакс на сирене. Това е. Друго няма. А има 3 шета с домашни терки, ето между другото. Ако остане време. Ако остане време за това. Оне, как да е кина? Не, папката отиде в туалета. Оттам при да видиш ли? Оттам си вече на ботоките. Да, бе, аз не тук кубица. Да, не, ти чуеш, що ти да издел само такъв боток. Бати, пращаме името за солета. Пращаме името за солета. И кай, искаш да ти купиш бял пост. И да ти дам, толкова те обичам, ще ти взеш бял пост. Мяу, мяу, такси, няма бял бос, има черен бос и най-бестия бос е света с ягода, ванили и шоколад. И аз си взимам черен бос, не взимам ягода, ванили и шоколад. Взимам и двата боса, бате. Само защото няма бос. И няма ям 3 дни да купа на името боса. Се придем с двата боса. И носи руплики на шелък. Там е боса, още един бос. Киндер сюрприз за дечицата. Kinder Bueno, la Alhambra, la Boca, la Vecina Reyes. И това вика, къде не бъде го? Къде? Няма го! И супер най-силни славате! А ти ме изпухаш парите за сега! Разбира си, може да си купа колата тия пари, но не го направи. Как ме пресука това? Не ме зареза като куче. Не е много добра това. Това не беше... Не, как ли? Тогава ме щупи. Не прави. Това не ми е бял бъд. Да оборува. Не. Бира. Мани го това на цената на бирата. Ще взем нещо за тебе. Ти продължаваш ли? На къде телефон, бе? Чай, колко е? 2 бира? Ето петля някъде. Има паметници. Ще бати хипта. Утре ще е топ 10 на свалените неща в арена, бе. Ай, не пъпиче да крепна. Един бял шопатен. Бял бос. Искаме бял бос. Красен, може да се ли Некви уребрени презервативи, ева. Не знам къде. Иве, не го подзаитвай така в коколчетата. Сменим едната бирата, брат. Не. Пачка цигари взели? Той към 2,5 ще отиде за цигари. Това е... Няма значение колко цигари дойде. 2,5 и отива за кутия нова. Не, пера, да ви 4 кутии да изкараш до сутринта. Да, имам. Май. Сашо ми се запака. Ти 5 кутии, бе. Изчезвам. Защо? Взели ки там, проверянки. Не, взели го, може да се сам. Ева да сам, но ми се... Ти не си Юли Федерацията на бонус 20 км. Това е да сам. Извинявай.
Čekajte, ja sam animator. Sad ću zembate dva za ti pompa. Ti treće? Bate, da ne nešto bez da, ne pitam. Što še ide go nego isplune. Ja, Sačko, evo za malko poне. Не, спал. Ости колата тук, ти ова пиша. Колата тук, ако ти не ти проблем, нали? Не се уйдува. Айде. Ajde, da. Zaključili je. Разбирам от там. Айде. Немojte, оперирам. Ne, topkite mi me izveka. Айде, сера. Evo какво набира, бе. Sad će je bati hit. Sad će je bati hit. Ne znam, ima. Da, 6 minuta sam snimao i imao še pone 3 puta tako. Ale me papka! Ale! Ale, da već, pera.